Тя е последната оцеляла от трудовите лагери на народната власт. Заедно с още няколко мъже е живата памет на времето преди 89-та. Затова и решава да остави своите писмени свидетелства за начина, по който властта превъзпитавала инакомислящите. Така 80-годишната Цветана Джерманова сяда зад компютъра и започва да пише. Книгата «Изповед. Спомени от лагерите» разказва за любовта, раздялата и самоувереността на едно момиче да се изправи срещу властта. Вижте, аз така ще се умра. Много, много добре разбирам, че идеологиите са девалвирани. В този си вид, в който. Като цел, като идеал, тия нещетни на всички идеологии, да ги кажем, те си съществуват, обаче са неосъществими. Защото попадат под тияне, под властта и под парите. Преди да се изправи срещу народната власт, Цветана Джерманова става част от Работническия младежки съюз, с който след превата на 9 септември 1944 комунистическата партия влиза във властта. Младото момиче обаче бързо се разочарова. Ние бехме реалисти. Само въпрос за хората, които са били на село. Защото ние от един път видяхме неща, които преди това в село не се знаеше. И бехме идеалисти, търсехме нещо такова. В Пернишката гимназия Цветана се увлича от идеите на анархистите. Аз, когато първи път чух думата анархизъм, питам майка ми каква е. Какво значи? Но вика, това са хора, дека всека власт ги гони. Поне не за какво бакуни, за края са нека. Всека власт ги гони. А в моето село почти всички по-млади хора, включително и нейните братовчеди, са били анархисти. По време на тайните сбирки, среща и любовта си. Най-много дължа на него. Беше прекрасен човек. И съпруг, и другар, и приятели, и това. След като комунистическият режим ликвидира опозиционните партии, през 1948 година се решава да бъде унищожена и Федерацията на анархистите. В една декемврийска нощ Цветана Джерманова е арестувана и повече от 20 дни държана в килиите на Държавна сигурност в Перник. И спомням си, преди да не арестуват, този управител, началника на Държавна сигурност, вика, я да видим тук, ако огласят управлението с песни, и влиза така, отваря килията и влиза ми, и моята приятелка пък, ела и виж какво от мен направи, порадвай, понарадвай ми се ти, и после питай, мога ли те забрави и мога ли ти някога прости. И му пее. Пее му това, и я вика, попейте си, става къйла, мога да си пеете. И това беше един изпритих в лагера. През януари 49-та година Цветана Джерманова е изпратена за превъзпитание в женския лагер Босна. Стрехме в един кокошарник, ама такива бъчки имаше там, че ужас. Най-страшното нещо, което е това да те сложат да спиш в мъчно кокошинки. Направо се изприщаш целия. В лагера имах право на две писма и един колет. Това е единствената и възможност за връзка с нейният съпруг. Също анархист, но за щастие останал извън лагерите. Готов да я чака, докато и независимо дали ще излезе. Аз имам право на две писма на месец и пиша редовно. Тази година от теб съм получила три писма и от никой друг не съм получавал нищо. Що се отнася до неизвестността, в която бях изпаднала, то не беше по моя вина. Аз съм добре, работя и работата ме облича. Бих помолила за едни зимни обувки, които ще ми бъдат необходими при евентуално освобождаване. С вечен поздрав, Цеца. В лагерът Босна Цветана се запознава с други анархистки, земеделки, представители на интелигенцията, като оперни или кабаретни певици, лекарки, студентки. Идва сега един от Държавна сигурност от София и се обажда към Перинчиева. Тя е троцкистка от Пловдив. И вика, Перинчиева, ти виждаш ли, пак нещо беше някакъв пленум, имаше на партията, не знам си какво, виждаш ли програмата на нашата партия, тя какъв светъл фар сочи сега пред тук, нещо така от този път. И Иляна вика, какъв пар сте бе? Вика, вие сте едно напукано лампено шише, което при най-малък е полък
ще се слупи, нищо няма да остане. И оня, значи, и оня като почна. Ти, не знам си като, и приближава се и вади пистолет. А аз съм до нея така. И аз и сега не мога да те, не мога да те кажа. Застанах до нея. Както и така. И нищо, той като до застанах на нея, той се замана и се замина нататък. Всичките бехме затъняли, да че ще я застреля. Замина си и вечерта картираха нея в стаята на Филипсифилистично болница. Следващия ден и мене. Само за това, защото застанах до нея. Там четири момичета беха разлагащи се вече от сифилис до такава степен. Но то вълня, то нещо невъзможно. Това ми е, не знам сега, като въобще, като се говори за проституция, аз направо настръхвам. Но предпочитам да съм в средата на държавна сигурност, отколкото в средата на проститутки. Въобще тия криминалните проститутките, това е нетърпимо за един човек, що в годе е такъв да го прави. И ме задържиха така и... Извиняна, тя е аптекар по професия. И вика, слушай сега, нема да се отнася на лошо с тек. Те са нещастни хора, те са плотни. И тя са социално такова. Да. Вика, те са жертва на системата и така нататък. И ние вечерно време си взимаме водата и си ги слагаме под мишниците и така спимо легло. Ние спиме на нашата смея, а они спят направо долу на земята. И дойде един долу правител, тя грама го подбра. Да вие срам, вместо да вземете да ги лекувате тия хора, вие тук ги използвате като инкубатори, да заразявате хората и така нататък от този зарод. И малко след това тя се разболя и мене му освободих. Цветана остава жива и е преместена в лагерът Белене. Там отново е принудена да се труди почти денонощно. Това обаче не я притеснявало. Свикваш и ще умреш. И като свикнеш с това, това съм го преживела и го казвам така. Значи, когато свикнеш, че ще умреш, вече си по-свободен. В Белене Цветана е общо 4 месеца, след което е освободена. Не чула да ми беше да надживея системата и това ми се случи. Казва, че всичко е преживяла. Само едно нещо все още я измъчва. Как може човек да бъде жесток? Това не мога да се... Какво трябва да притежаваш да бъде жесток? И докато сегашната власт се чуди дали и как да се изучава за времето на комунизма, Цветана Джерманова е завещала своята история във всяка българска библиотека. Даже това съм го написала. Пиша го, за да не се повтори никога. Цветана Джерманова посвещава книгата си на жените, с които дели залъкът си, наровете и изпитанията в лагерите с думите. Доволна съм, че всички ние, приятелките от лагерите, останахме верни на обещанието си да не искаме реванш, да не искаме отплата, защото знаехме, че тръгнем ли по тази плоскост, няма да има промяна, няма да има прогрес. Останахме си скромни, честни и принципни. Викахме, когато властта правеше грешките, когато се чувстваше силна и непобедима, а не днес, когато агонизира. Не позволихме злобата да ни обхване, жестокостта да ни води. Не сме героини, но не сме и победени. Ние бяхме и сме само жени и искаме любов и щастие за всички. Властта си прави за такива закони, които не я да укрепват. Парите са тези, които всичко живо може да подкупи и да го държи в подчинение. А морал никакъв не има. За България сутрин, Благой Цицелков.